Бой между тютюнопроизводители и изкупвачи в Свиленградско. В края на кампанията напрежението отново ескалира. Този път спорът за цените и качеството между фирми и тютюнопроизводители влиза в съда, а един производител заплашва да се запали. След 5 месеца чакане, комисията по оценка на тютюна влиза и в склада на Живко Желев от село Мострак. Фирмата изкупвач го посещава, след като е информирана, че отива на съд, ако не спази договора си. Скандалът пламва, когато Желев разбира, че комисията няма намерение да купува. Според оценителите, Желев мами, като им пробутва сортове, за които не е получил семена. В спора се включи независим експерт, чието изводи уневиниха производителя. Ето ги жилите, значи, които се срещат. При горните веридви жилите се срещат. При Кабаколака не се срещат. Това е Крумовград. От Асоциацията на тютюнопроизводителите защитиха своя колега и определиха акцията на фирмата като наказателна, защото по време на януарските протести Желев бе в предните редици. За съжаление, в момента тези удари, които трябва да понесат тези хора, които организираха протеста, говоря координаторите от Хасковска област, в момента понасяме удари от търговските фирми с измислене на причини за занижено качество на тютюна, неизкупен тютюн и равносметката е 150 тона неизкупен тютюн в община Свиленград. С 20 тона тютюн и 100 000 загуба Желев заканва да се самозапали. Кажете ми какъв е начин на другия. Резервен начин има ли? Няма. Другите сеят, аз и мога да сея. За до година аз не знам какво да правя. Почвам да продавам микробуси, трактори. С какво да върна заема? Случаят не е единствен. Възможни са нови блокади на пътища от гневни производители, съобщиха от асоциацията. За BTV новините от Свиленград, Мария Георгиева.